Искам да направим визитки. Червена да е фона. Долу-горе от някъде от този тип. Значи вашите имена, ако може да ми кажете да ги запиша? Да. Нея ще ви дам направо личната карта. Първо ще ви цитирам, че има тук някакви проблеми с транскрипцията. Манчестър, така. Здравков, Левиджов, Юнайтед. Буквите са с бяло, а после се изпише само името ми, нали, на английски с черно. На английски с черни букви. Добре. Така, друга каква информация искате да се добави? Някакъв имейл, да, град Свищов, Джеси Анми. Да. И професия. Да. Каква професия значи, да запиша? професия отдолу фен. Така. И Зидарков ръжец. Или не знам точно как е, дали с фен тире или не е наобратно. Ще ви направим 3-4 варианта, си изберете един, който най-много ви харесва. Не, правете една обикновения, аз го одобрявам. Добре. Ако може, примерно след 10-15 минути. Колко бройки искате? 50. 50 броя.